ще ходиме и ще ви заведа на снимачната площадка на най-големия хит цяла България. Убий ги! Убий ги! Така, са, малко да хрупна да видя дали ще ми хареса. A few moments later. Добро утро, приятели! Събудих се с идея за днешното видео, а именно то ще бъде да ходим да търсиме и да опитваме дубайски шоколад, защото аз още не съм опитвал, да опитваме дубайски шоколад за под 19 лева, ще трябва да намеря някакъв и съответно на връщане или на отиване ще видим как ще се развият нещата и плановете и задачките. Ще ходиме и ще ви заведа на снимачната площадка на най-големия хит цяла България. Това си е наша тайна, така че предлагам да продължим към самото видео. Така, не ви снимах по-рано, понеже се поправях, изкъпах се, взех си един душ и така нататък. Закусвах и сега съм излязъл, вече съм в гората, както виждате. Може би насреща ми има нещо познато, което и на вас е познато. Първата сцена на I'm Savage. Сега ще ви покажа абсолютно всичко. Толкова ми е забавно. Всеки път, като минавам от тук, че няма на къде. Карах си кал. В обувка. Така, тази чешма там е първия кадър от... Тук е като цяло първия кадър от песента. Тази чешма е първия кадър от песента. Сега ще ви я покажа. Между другото, аз не съм я показвал в песента. Просто ми е интересно дали тече вода от нея. Не тече, тя почти винаги си е суха. Искам да кажа, понеже виждам децата да играят, ето тук отзад за този камък, да не играят в никакъв случай, защото виждате как се е наклонил деца. Ще падне този камък, ще ви затрупа крачетата и няма да ви бъде много приятно. Също така не стойте под тази върба, защото тази върба също е на път. Е това там в края, просто да падне, да се обърне и да стане голяма беля, така че внимавайте като сте тук. I'm Savage, Sick Rabbit. Твоя дивак. Така, сега отиваме към втората локация, която е един път, ако ви кажа. Тази локация е един път, ето този пън тук. И сега ще ви покажа точно на този пън, той понеже вече не прилича на нищо. Но ето тук ми беше закрепен е така телефона и там в далечината, казах: убий ги! Убий ги! Убий ги! Убий ги! Беше много забавно като цяло. И ето тук си подпирах телефона на този пън, си слагах ето тук телефона и си го подпирах и общо взето тук е втората сцена от клипа. Севичът ти звучи по-тъпо. Убийствено зле си, бе, брат. И това трансформаторно табло, не знам. Ето тук беше пък другата сцена. Ето така, тук си бях подпрял телефона. И така в далечината, нали, се случва, чето I'm Savage, I'm Savage, I'm Savage. Искаш да ме видиш като дивак в тъмно. Другото, има и бонус сцена на едно видео, което съм правил непокътнато и непипано или нещо такова бях казал. Изпотрошени, непокътнати. Дето не беше много окей, Мъци ми беше реагирал също на него. Какво става, бе, брат? Тук е пълно слайна, бе. Мъци ми беше реагирал на него. Ще ви вода и на тази сцена да я видите. То не е сцена, ами бекстейдж, нещо подобно. Между другото, това слайната ми е изключително неприятно, нали? Това звучи смешно по някаква степен, как го обяснявам аз и така нататък. Ама някак си е много неприятно, защото този парк преди е бил толкова облагодетелстван, толкова зелени площи имало, постоянно се е почиствало, докато бате навсякъде минаваше и лайна от крави и така нататък. Според мен тук трябва да си има просто една защита от властите и да идва да правят периодично проверки и примерно като видят животно с някакъв човек, понеже лятото тук се пълни с животни, сега зимата не, но лятото да. Трябва да се прави някакви актове да им се съставят и така нататък, защото просто той народа е толкова тъп, че няма как да се усети. Ето тук бях с колелото. Аз ще прикачвам кадри от предишните клипове, ако намеря. Ето виждате как се е срутило.
Но ето тук бях с колелото и точно затова казвах, че тук са били някакви стъпалца такива. Тук има други стъпалца, които вие забелязвате. Ето ги тях. За нагоре и казвам непокътнато и непипано ли или неразрушено ли, не си спомня точно какво казвам. Ама да, ето тук е сцената пък от този смешния клип, който е. Ще прикачвам кадри и ще ви показвам допълнително, но ви правя част от бекстейдж. Няма как, близки сте ми, знаете, мила. Така че това е положението. Където има борова горичка и е благоприятно на хората да ходят там. Така, сега снима ли? A few moments later. Така, сега понеже напред във времето, прибирам се от тази гора с тези изпражнения, с тези кучешки лайвове и така нататък. И отивам да търся дубайски шоколад. Мисля да взема половинка, приятели, защото цяло, ако не ми хареса, не знам какво ще го прави така. Между другото, като ме гледат така някакви хора, как влогвам и така нататък, ми е странно, защото това не съм го правил, може би от 1-2 години, ми е малко странно така. Не става нещо. Добре, айде, влизаме в магазина след секунди. Купих го! Ето го, хора! Ми беше адски неудобно да влезна в магазина с телефона, защото имаше някаква опашка от хора навънка. Иначе щях да вляза с телефона, то момчето барала и ме познава. Така че щях да вляза с телефона, обаче си викам, нали малко неудобно ми стана да ги снимам хората. Да направо влязах и го купих. Сега някъде трябва да го подпра и да го разчупя. Е там на пек. Дано да се вижда. Надявам се да се вижда. Така, гледката е хубава, общината отзад зад мен. Шоколада пристига в такова целофанче, смисъл като го отворих от кутията, беше такова целофанче. 10,49 дадох за него, мислех, че ще е 9 лева. Никакво значение, дали ще е 9 лева, дали ще е 10,49. И сега много хора ще кажат, ми той е така, защото майката ти даде пари. Шрафа към пич. Така, сега той даже се е разчупил. Ау! Не можах да се отчупа достатъчно. Направо ще го отворя целия. Ей тако. И направо ще го чупна така наполовина да видите какво става въпрос. Оклепах се яката, къде ще съм я тук, не знам. Така, ей тако. Ма то трябваше да го отворя така да видите за какво става въпрос. Ето го шоколада. Така, сега малко да хрупна да видя дали ще ми хареса. Този е по-хубав от всички останали, които съм пробвал, но някак си ми е малко като марципан. Не знам, вкуса му е малко на марципан, хора, много е странно. Дали бих дал 10 лева пак за такъв шоколад? Не. За тия пари бих си купил примерно някакъв линд, но да, това е. Сега се объргалях яката, къде ще го прибирам, как ще го нося до вкъщи, изобщо не знам. Нашите много искат да го пробват, ама не е нещо особено, хора. Не си харчете парите. Нали, хубаво, пробвайте го веднъж, ама нали, все пак. Ужас на какво се направих на път. Едната ръка държа шоколада, с другата телефона, направо не знам вече. Това беше днешния влог. Надявам се да ви е харесал. Надявам се да ви е било забавно с мен. Ще чаквам предложения за следващите клипове, какви да бъдат в канала. Долу в коментарите може да пишете. Може да ме последвате в Instagram, в TikTok. Абонирате за канала ми с камбанка, за да може да ви излизат следващите видеа. И така, до скоро и до нови срещи. Беше ми приятно пак да сме заедно.